И здравейте хора! Вие сте с Мега Вики Гейминг отново, ако сте гледали. И моля ви, гледайте миналото видео, ако гледате това и още не сте гледали миналото, където купих ето този приятел. И днеска, както виждате, съм си взел нормалния пас. И сега ще го боксвам. И мисля, че ще успеем да вземем Крол и Лола и защото Крол бях много малко от другото и на Лола почти изобщо. И може нещо друго да ни се падне. Първо, да блинга. Пин. 100 кредита, да не успеем да го стигнем. Много се надявам. Още 100 пин. 100 кредита. Има шанс. Според мен ще го вземем. И ще трупаме и джемове. И ще вземем хайперчарджерите на... Ще стигнем до хайперчарджерите на някои герои. Така... И още... Вече сигурно мога да си взема няколко хайперчарджер. Да се взема няколко герои. И... Стигнахме до тук. Имаме Лола. И първи нов герой. Така. Да го си снимам. Готово. Още 100 кредита. И вече почваме от тук още 20 дена. Хора, в момента, ако не сте влизали много време в World, да знаете, че има евент за 100 стар дроба. И ми е много тъпо, като не ми се пада Rare или Legendary или Mythic, защото всички други искам, всичко искам без някакви Super Rare, защото нищо не правя. О, не. Не. Еми, честито ми, нов Legendary Brawler. И ми липсват два героя. Знам да го това. Пишете в коментарите за кой сега ще сложа за Леон. Просто... Не! Няма нищо да избирам. Няма нищо да избирам. Ще изчакам да излезнеме. Нещо иска да играя. Много е малумни. Няма и с код да играя. Нямах никой да играя. Това ако някой иска да играе на това чало. Беше ми тях. Добре. Какво? Какво имам безплатно? Да. Забравих. И... Сега тук какво имам? Докъде? Добре. Трябва да си направя курсовете. И... Къде са ми новите герои? Ето ги! Първо да гледваме на съвсем на пала гледваме. Ето, първия. Бър ще се опитам. Yes! Обаче за Бул нямам. Добре, друг път ще го пробваме и вижте вече колко хайперчарджери дет мога да ползвам. И е време първо да пробваме Лола. Според мен Анджело е пълен. Пишете в коментарите мнението си за Анджело. Според мен е много слаб. Ще го тестваме на... Айде на Сол. Хора, пишете, ако някой от вас се е купил пас, Brawl Pass Plus, за колко дена успява да го махне. Защото аз два паси бях купил деца плюс и как 7 дена. Гледали в Супер Дани Геймс видеята, той има паса. Той ще има от много време. Как сега е. Добре, сега
бяха ботове, но все пак тествахме лоба. По-добре да са ботове. Защото не знам колко добре ще се прави иначе. Oh, honey, don't you wish you were me? Къде? Умирай! Добре. О, ми харесва. Не е лошо. Защо пак супер? И отново не, това искам. Разбирам, защото е бавно възливо. Сега да пробваме. Който има хипер много скинове. Кой квество на кой? То аз на този момент имам квество. Защото не само два героя вече. Ето го и Дани. И на него два героя. Добре. Сега да тестваме Кроу. Хора, не забравяйте да гледате новото видео в Гига Мега братята. Дето играеме, тестваме Fortnite игри. Много е готино и просто не е зачитане. Не, хора, защо не ми дава толкова такива? Нормална игра, нормални хора срещу ботове ми дават. И докато игра с Кроу. Как е възможно това? Ох, стига бе. Не ще да се занимавам да падим. Хора, виждате колко време играете спорта. Аз ще играя от хипер много време, играя преди да има пас. И според мен много паса в началото ми харесваше, но го разваля с времето. Сега не че много лош, сега има най-много играчи, ама преди според мен беше много по-хубава. И според мен най-добрия пас беше, не знам на кой. Много паса много ми харесва, но и на Колет. Добре. Добре са героите, харесват ми. Но според мен Шарли е най-добър герой в цялата игра. Чакай да се гледа. Къде си е Бул? Хора, искам да имам... Целта ми е да събера хайпер чарджовете на абсолютно всички герои. Мисля, че ми липсват само на Кроу и на Леон. Така само мисля, и на Мико ми липсва. Да, има много. Забравих, че те бяха добавили още нови. И да. Искам да си купя този скин. Много ме кефи. И добре, хора. Това беше от мен. Чао.